Телевизията Евронюс България, това са минутите за економика. В журналистиката има един постулат, който гласи, че добрата новина е лошата новина. В този ред на мисли последните две седмици не сервираха доста добри в кавички новини. Хакерска атака в Австралия остави личните данни на произвола на съдбата на половината население в страната. В България сигнали за бомби ограничиха учебният процес, а буквално преди броени часове бяха ударени и сайтовете на държавни институции, както в България, така и в Словения. Приветствам в студиото Кирил Григоров, управител на CyberOne. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добър вечер. Много лоши новини, ако можем така да обобщим, с коя да започне първо? С Австралия, с Словакия, с България, с училищата или с институциите? Предлагам да започнем с така по-актуалност да ги подредим с тази, която е свързана с училищата, въпреки, че това не е а, изцяло сферата на киберсигурността, тъй като засяга в по-голяма си част физическата сигурност. Киберсигурността се засяга до там, докъдето заплахите са отправени чрез електронна площа. Но въпреки това, това е нещо, на което трябва да се обърне сериозно внимание, тъй като а, заплахите са сериозни и се надявам, че няма да има доста така, по-сериозни проблеми. В предварителният разговор си говорихме, че не за първи път а, училища трябва да затварят а, за известно време и да прекратяват занятията заради такива заплахи, които повечето пъти се оказват безпочвени. Но в телеран каналът на потенциалният извършител и на човека, който заплашва нашите учебни заведения, всъщност откриваме обезпокоителни неща. Да, ни малко повече информация. Всъщност, много добре знаем, виждали сме доста пъти ученици, които не искат да ходят на училище или да си пишат домашните. Поради тази причина се обажат за бомба в училище, затваря се конкретно училище. Но тук случай е малко по-сериозен, тъй като заплахата е отправена към доста учебни заведения на територията на цялата страна, така както училище, така и университети. Това, което безпокоително е всъщност информацията, която се разпространява в телеграм канала на извършителите, именно, че Става въпрос, че те атакуват институции на територията на цяла Европа, България, Гърция, Македония, включително и Русия, въпреки че има спекулации, че атаките идват именно от там. А това, което за нас е обезпокоително, всъщност е, че има доста добре структури съобще на български язик, което означава, че много е вероятно да има и някой от България, който да е замесен. Българска намеса, т.е. така можем да го характеризираме спрямо начин от лексиката и също и пунктуацията. Възможно е, това, което на нас направи впечатление, че текстовете, които са изписани на български язик, са доста добре пунктуационно оформени, което означава, че не са продукт на, на, автоматичните преводачи. Много труден въпрос. Подобни заплахи, отправени по подобен начин, с телеграм канал, с тази лексика, с тази формулировка, завършвали ли са по трагичен начин на някои други места по света? А, това, което се разпространява и във въпросния телеграм канал, е препратка към подобен тип инциденти. Това са терористични атаки на територията на Русия, ставали преди доста години. Но въпреки това е обезпокоителна информацията и видеята, които се така публикуват и тиражират там. Също, също така има инструкции как се създават взривни устройства. Проблемът е всъщност в информацията, която се разпространява през подобен тип канали. А може би той оцелил, е и тук по смятам тема да затворим темата с този въпрос. Може би той е оцелил по-скоро популярност, за да даде своята информация за създаване на такива вещества. По-скоро смятам, че целта е всяване на смут. А, разбира се, става въпрос за психически нестабилни хора, тъй като никой се съкъв си не би разпространява подобен тип информация. Вече затваряме наистина темата. Изборният процес може ли да, бъде, да пострада, да бъде ограничен, да бъде променен от гледна точка на тези заплахи, и в крайна сметка знаем, че урните са точно в учебните заведения. Въпреки, че се намираме в седмицата на изборите, силно се надявам, че това няма да повлияе на изборния процес и всъщност не смятам, че има връзка с изборите поради причината, че не е нещо, което виждаме за първи път. Всъщност Македония, съседна на нас държава от Северна Македония, страдат от подобен тип атаки от последните месеци и половина-два, въпреки, че там няма избори. Нека да поговорим сега за нашите държавни институции. Те също бяха ударени. Тук ще цитирам а, хакерите Anonymous а, Русия. Надявам се, че падането на официалния сайт на президентства на България ще бъде достатъчен аргумент за отмяна на доставките. Доставките и потенциалните доставки на уръжа за Украина ли са мотивът за тези атаки? Не бих могъл да коментирам от политическа гледна точка подобен тип изказвания, но това, което мога да ви кажа от гледна точка на киберсигурността е, че не за първи път ставаме свидетели на подобен тип инциденти. Всъщност през последните години а, институциите са доста често атакувани от хакерски групировки, особено с а, така стартирането на войната в Украина забелязвам и на ръст на въобще на хакерските атаки, особено насочени към институциите. Част от причината се намира в това, че а, на практика и руснаците, и украинците дадоха свобода на хакерите, които период от тях на територия срещу неприятелски държави, които всъщност са е и част от обяснението на проблема. Част от обяснението на проблема може да бъде наистина войната в Украина, но нека да поговорим за риска от тези атаки. Трудно ли, страшно ли е един сайт, който бъде затворен и неактивен за няколко часа да бъде отново върнат в мрежата и това нещо може да уязви България или по-скоро става като едно петно за нашия киберимич? В а, кратки отговор е не, но а, много често подобен тип инциденти от сорта на спиране на услугите или спирането на сайта за няколко часа крият зад себе си някаква по-сериозна атака. Но това е, нещо, което, това е нещо, на което наистина трябва да се обърне внимание. От гледна точка на спирането на функционирането на сайта на дадена институция, на нас е предимно репутационни вреди. Но това, на което трябва да се обърне внимание, наистина е причината да се случват подобен тип инциденти. И дали не, се дали не, се, дали не е опит да се прикрие някаква по-сериозна атака зад подобна инициатива. Словакия също беше ударена и не един сайт, не една институция, дори и финансови институции Можем ли да кажем, че може би нашата страна или Словакия са се представили по-добра на точка на киберсигурност? И към допълнение към въпроса, миналия месец пак беше ударена наша институция. Какво не правим достатъчно и можем ли да се предпазим като държава да не разваляме нашата репутация като държава добра и лесна мишена за кибератаки? Същност, киберсигурността и подобен тип проблеми са световен феномен. Не бих се ограничил до България или Словакия, или коя по-добре или по-добре се справя с киберсигурността си. Всъщност това, което трябва да знаем е, че няма 100% защита. Колкото и добре да е защитена една инфраструктура, винаги има начин да бъде, да бъде атакувана, да бъде свалена и да бъде уязвена по някакъв начин. Затова не бих се ангажирал с това да изказвам позиция, коя от двете държави се справя, или коя държава се справя или не се справя съответно с киберсигурността си това, което виждаме и наблюдаваме в България, че институциите имат огромното желание да си свършат работата, има така а, сериозен интерес по темата и се надявам, че ще бъдем все по-актуални на тема киберсигурност. А може би не трябва да се притесняваме толкова много, все пак в Австралия над половината население е усъмна се изтекли лични данни, а в България просто няколко сайта бяха спрени. Всъщност, течовете за лични данни за нас не са новина. В България е нещо, през което ние вече сме преминали. А, така че, пак казвам, киберсигурността е нещо, което се случва. Проблемите с киберсигурността са инциденти в целия свят. Това, което ни показва и това, на което трябва да ни научи, че без значение дали си в Австралия, в България или във всяка точка на света, в която има интернет, просто това е нещо, на което трябва да се обърне внимание. Вървим към края на нашето интервю, бих искал, ако може с теб да направим едно обобщение, какво трябва да направим още? Вече споменахме, че не можем, не можем да се предпазим на 100%, но какви други стъпки можем да вземем като страна? Вие казахте вече, че нашите институции те са отворени към една по-голяма киберсигурност. Всъщност, серията от инциденти а, е просто повод отново да повдигнем темата с, с, с киберсигурността и да гледаме напред в посока на подобряването на инфраструктурата си, като това е процес, който трябва да бъде а, ежедневен, дори. Ежеминутен би го нарекал, защото в крайна сметка това е ситуацията, в която живеем днес и която продължава да се развива. Така че дигитализацията ни води в посока, в която с киберсигурността е нещо, за което ще трябва да се грижим всеки ден. Благодаря много за този разговор. При нас беше Кирил Григоров, а ви останете с нас, защото започва нашата рубрика Бизнес Новините. <към> Скок в цената на акциите на UBS. Акциите на швейцарският банков гигант UBS поскъпнаха след новината, че бившият главен изпълнителен директор на институцията Серджо Рамоти ще се завърне в банката за да ръководи противоречивото придобиване на Креди Суис. След съобщението за завръщане на ремонти, книжата на банката скочиха с цели 3%. Припомняме, че Серджо Рамоти е изпълнителният директор на UBS по време на финансовата криза от 2008 година и се смята, че е изиграл ключова роля за възстановяването на репутацията на банката. Рекордна задлъжнялост Германия. Борбата с пандемията и осложненията около енергийната криза са тласнали Германия в по-голяма задлъжнялост от всякога. Данните на Федералната статистическа служба показват, че всички бюджети на Федералното правителство, провинциите, общините, общинските сдружения, както и на социалното осигуряване са имали дълг от 2 трилиона и 360 милиарда евро, или с цели 2% повече, отколкото през декември 2021 година. Още повече в тази статистика са взети предвид само задлъжненията към публичния сектор, в който влизат банки и частни компании в страната и чужбина. Гладка въздух за европейските борси. След седмици на банкови сатресения и спорни придобивания в началото на търговската сесия, основните фондови пазари на Европа записаха повишение след печалбите на фондовата борса в Токио. Движението нагоре се дължи на успокоението на инвеститорите, че банковата криза, обхванала двете страни на Атлантическия океан, няма да продължи да се разраства. Лондонският бенчмарк индекс FTSE 100 се покачи с близо 1%, а що се отнася до индексите в еврозоната, франкфуртският индекс DAX спечели процент и 10 десети.